Здравейте хора, както виждате съм тук отново и се връщам пак в FIFA. И да. И чакайте да видя. Да, записвам. Continue. Тъй. Почваме с специално за вас един клип с сезона и веднага вкарахме англичес модесте, което беше супер. Чакайте за вас да усиля музиката. Сега с Continue, който сега ще вкараме гол. Гледайте. Опа, ко стана бе? Опа, ко стана бе? Не бе, нима да стигай бе. Ето. Влезе ли? Влезе. Това беше. Аз ви обещах и го направих. Напишете в коментарите какъв герой мога да се купя, ако играете тази игра и ако искате да има по-мощни играчи. Например, вратар ми трябва елит играч, ако имате случайно излишен, го продайте за ниска цена, да мога да се го взема да ми вкарват по-малко голове и ще съм ви много благодарен като цяло. Ето, същият герой, същият играч вкара гол. Извинете, малко се оплетох, ще ви кажа същия герой, същия гол. Айде, хеттрик. Опа! Какво стана бе? Дай, шути бе! Ай, майко мила. Беше на косъм, нали? Да му се не види. Дай, вземи моя, тъй. Не, да, подай. Подай надолу. Да, айде, край, направихме я. Направихме хеттрика. Сам срещу вратаря, стреляй гол. Това е хет-трик, драги дами и господа, хет-трик. Специално за вас ще направят 10 гола. Даже и повече, мисля. Оп. Хе-хе. Шут. 5-0. 5-0. Ще ги държа на 0 и ще вкарам 10 гола специално за вас. Извинете, ако бях много силен, просто се бях приближил до тонконата. Айде, модесте, айде! Струваш ли си? Явно се струваш. Явно се струваш. Явно, драги дами и господа, явно модесте се струва след като изкара гол. Обаче този Continue, който ми се падна, докато имаше този евент още. Педро. Дай, Педро. Не. Поне не ми дадоха картон, драги дами и господа. Той беше много близко. Тя не те чува. Извинете, майка ми говори с един нали, човек, кой, нали тя беше в Германия и тя говори с един човек, там беше почнала работа. Тя говори с един човек от нейната работа там. Извинете, не трябва и занимавам с това. Надали искате да продължа да говоря за това. Заради това ще почна. По-скоро ще мъкна. Easy game, easy go. Easy game, easy go. Дай, Continue. Дай, не.
Дай, тичай! Тичай! Не! Спани го! Добре бе, той е пуснал авантаж сега. Скок? Хе-хе. Не, тичай бе! Черньо! Това е мелодията на майка ми на телефона. От Five Nights at Freddy's. Дай, Педро, моля те, тичай! Дай! Тичай! Ако трябва да направи това финта, ма тичай! Тичай, моля те, тичай! Майко мила! Тичаш! Можеш го! Тичай! Шути! Какъв този вратар, бе? Вкарах му с гол! Маха! Вратар. Явно няма да успея да вкарам 10 гола. 4 гола няма да ги вкарам. 100% за толкова малко време. Сега чух. Е проблема на това. Дай! Аре бе, защо пише вратари? Подрей да ми господа, няма да вкарам 6 гола. Дето директно знам аз как писа. И после пъти ти Уау! Бати, може да стрелям с пушката ти? Снимам бе! Трябва, няма, не може. Ако вкарам гол, той ще е много хубаво. Не. Това не беше честно сега. Драги дами и господа, съжалявам. Не можах да спазя обещанието. Аз съм 17 левел и съм бил някакви 40 лева. Я дайте да потърсим. Аре бе, няма ли бе? Ей, дето са не види. Явно няма да хубаво пари за хубави играчи. Така мисля, че има. Да, ето. 2 трофея. Тук нямам. Тук имам. Events. И ето това ще го видим. 10 лева. Много ниско. Нищо. И това ще бъде за край на епизода. Уоу! Ето. Вижте ма мене. Easy game. Тичай. И този е Барселона. Твоята майка. Има само аз Барселона. Педро, дай. Не можа. Подай му на оня черня. Тичай му десте, черен си. Вкарай го, бе! Браво, бе! Много искам да запиша много як гол тука. Не беше от яките. Ето. Ко правиш, бе? Модесте. Браво! Черен циганин, браво, бе!
Я, Педро. Трябва да се науча кой номер е. Continue. Педро. Модесте. Шут на Модесте! Това беше прекалено крив, бе. Модест. Ако не вкара е гей и го продавам. Има бърка. Той вкара, не е гей. И това е хет-трик между другото, Модесте. Който не е никак зле. Куарешма. Лено Куарешма, бе. Така. Подаваме на Continue. Прескачаме играча. Шут! Аре, бе! Стреляй, бе! Аре, пети гол ще вкарам специално за вас. Не беше честно сега. Вие видяхте изрично. Драги дами и господа, това беше от мен. Ако искате, ударете един лайк на клипа. Ако ви е харесал клипа, не забравяйте да сабскрайбнете, ако ви е харесал клипа. И да се абонирате за канала ми. Това беше от мен. Чао! Съжалявам.